За да може представянето ни в социалните мрежи, визуалното представяне чрез банери, рекламни съобщения, промоции да бъде максимално професионално, можем да си наемем професионален дизайнер или ако нямаме средства да поръчаме професионални дизайни често, сега ще покажем един доста удобен инструмент, чрез който всеки, който дори не е дизайнер или ако искате да спестите от професионален дизайн, тази услуга, можете да използвате този инструмент, за да генерирате доста качествени изображения и визуални картинки, чрез които да рекламирате вашите промоции и да вкарвате все повече и повече трафик, специализиран във вашия уебсайт. Този инструмент се казва Canva и дава възможност, както виждате, доста успешно да има готови модули, чрез които бихте могли директно, примерно сега ще изберем Facebook пост, чрез който можете директно да създавате визуални качествени дизайнерски постове. Визуално много качествени дизайнерски постове. Ето, примерно по този начин. Ето по този начин можете доста лесно, без да имате специфични дизайнерски познания, да създавате картинки, визуално много качествени банери чрез този инструмент. Сега ще се върнем, примерно, ако искате да смените Facebook кавъра, има готови шаблони, чрез които винаги може да покажете оригиналност, стил, без за това да е необходимо да заплащате на професионален дизайнер. Ако искате да не ползвате тези шаблони, естествено може да се обърнете към и да бъдете по-оригинални, можете да се обърнете към професионален дизайнер. MaxCart също предлага услуга професионален дизайн. Няма да влизаме в детайли на самия инструмент, но това, което виждате, е доста бързо може да създадете и да бъдете винаги актуални с нещо ново, да изненадате вашите потребители. Вече, който знае този инструмент, няма оправдание за лошо изглеждащи банери и постове с слабо визуално добре изглеждащи банери на своя сайт и в своята Facebook група.